Пробва, да, говоря. Така за първ път говоря на тези микрофони, така че се науча как става. Казвам се Иван Богданов, съм председател на Фондация Буквите. Принципно съм учуван. 86-та дойдох да уча във Варна, много ми хареса. Останах тук до 2000-та година и 2000-та с мъка се заминах за София. Но Варна ми е в сърцето, признавам се, аз имам за Варненец, дъщеря ми е родена тук. По личен паспорт, по лична карта все още е Варненка, нищо живеех вече 15 години. И така ли иначе се мечтая за Варна и гледам всяка възможна минута да дойда. Съжаление, не може да се отиде в София, но сега такъв е бизнесът, какво да правим. Нашата фондация 15 години, преди 2001 направихме един литературен сайт, тъй като тогава нямаше къде да публикуват младите автори, т.е. никъде литературния печат, си го знаете и сега е същия. Но тогава така направихме буквите, след това нещата бавно се развиха. От сайт станахме фондация, станахме издателство и започнахме да финансираме български автори, в резултат на което издаваме средно 50 книги годишно на български автори, най-различни. Тая вечер ще представим много книги, като гвозда е естествено книгата на Милена, но преди това ще поговорим за някои други. Значи 7 поредна година подред издаваме два алманаха – поезия и проза. 2009 година, както казах, ние все пак сме литературен сайт, оттам се тръгне и се оказа, че много хора пишат в интернет, но извън интернет много малко хора ги знаят. И се постарахме да направим едни хартиени източници, където да има, да се вижда кой всъщност пише и кой е реално в съвременната литература, тъй като въпреки, че в България се прави много алманаси, по-голяма част от тях са чисто на творчески съюзи. СВП се прави един, свободните писатели, те се правят и другите и така нататък. И реално погледно те хващат само една аудитория. Ние се постарахме да хванем така доста широка аудитория. Вече 7 година подред ги издаваме. Проза и поезия. От тази година започнахме да издаваме и хумор и сатира на 1 април. Излезе бройката. До година вероятно ще пуснем и детски алманах, тъй като се оказа, че много хора пишат детска литература, а за нея съвсем няма място къде да стигне. Заповядайте, седнете спокойно, не ставайте там. Така, тук държа да се похваля, че като издател, там господин Тодор Иванов му вековечи в книгата си. Много добре описано, цял живот нали ще се говори за мен, няма да се представя повече. Да, той се е срамува нещо, но резултата в него е един от разказите му в книгата, пише за мен като издател. Така сега започна по същество. Алманасите минават през много строг контрол. Реално проблемът се мъчат да издадем качествени книги. Те за това се търсят много така сериозно. Повядайте. В поезията са 300 страници. Ами аз без... сега се чувам вече. Аз, както казах, не го познавам този микрофон и не знам кога какво става. На моите в Хайто сме свикнали, значи правим ужасно много примери, тъй като българска литература се продава пряко с връзка с хората. Идеята е нали, по книжарниците. Сега да не влизам в темата къде я крият и изобщо излагат ли. Това ни е трета спирка от националното турне. Бяхме в Пловдив, бяхме в Стара Загора, утре сме в Добрич. И на 18 в София приключваме първият цикъл и започваме декември пак. Общи ли не опознах един за да обикнеш. Повядайте. Да се обърна на алманасите. Алманах поезия са 54 имена. Пак не ме чувате. Да. По-голямата част от тях са известни в, хайде да кажем, интернет средите, който е много така общо понятие. Реално погледнато от тая книга половината са печели конкурсите тая година, обявени тук там. По-голямата част от хората, с които работим, реално погледнато печелят повечето конкурси. Особено те, които ние издаваме, тъй като направихме един специален сайт с авторите, които финансираме и там се оказа, че за миналата година няма конкурс, който наш автор да не е в тройката. Много тежък подбора беше на поезията, тъй като останаха поне още толкова качествени произведения. Просто положението е още по-зле.
така ме ограничиха чисто физически, тъй като печата ръка, да че повече от 5 см гръбче не може да ни залепи. И трябва да спрем до 450 страници. Сега тук имаше доста хора от Варна, които участват. Някои дойдоха в София, някои в момента са в София по различни причини. Искам да поканя единствената, която е тук, но която обаче аз лично избърках името. Признавам се често, за пръв път ми се случва. Руми, заповядай. В книгата съм написал Румяна, за съжаление. Тъй като не знаех, че има Руми, признавам се честно. Така че кажете няколко думи, аз да разбера коя сте. По-голяма част от авторите ни ги благодаря. Вие ми обещахте, че ще оправите името. Да, следващия тираж. Следващия тираж. Електронно издание, тъй като всички ги имаме в електронно издание, ще го правим. Предварително благодаря. Разказът, който е в този алманах, се нарича Сиротно пристанище. Този разказ е написан по действителен случай за един дом за сираци, в който ние бяхме с двама мои колеги от Сдружението на писателите. Разказът наистина е много силен и господин издателят ще го потвърди. Няма как на такова место да не душата ти просто да не отиде в друго измерение. Това, което видяхме и това, което виждаме, защото ние много често посещаваме този дом за сираци, който е много далеко от Варна, на Ходната, с едни малки деца, с едни такива очи, които в тях все още има надежда. Същото нещо е, същото усещане е, когато отидеш на гробищата при някой много близък човек. Същото усещаш и в това сиропиталище. Усещането е едно и също. Важен е пътят, който трябва да изминат тези деца. Затова този разказ е толкова силен. Той разтърси мен, разтърси моите колеги и разбира се запечата. За мен като автор, аз се казвам Руми Пенчева, член съм на Сдружението на писателите град Варна, а в управителния съвет съм на Сдружението. Миналият петък имах премиера на моя трети роман, Обратният път. Следващата премиера ще бъде другият месец. Имам издадени 3 романа, 2 книги в съавторство с големият български поет Иван Ставрев. Подготвяме 3-та книга в съавторство. Печелила съм конкурси, пиша с списание Антимовски хан и съм варненски автор. Това звучи добре. В книгата има... Добре. В алманаха има автори от цялата страна, даже има автори, които не живеят в... Пак не се чувам, да. Които не живеят в България. Както казах, по-голяма част от тях не ги познавам. Идеята не беше да си направим някаква книжка в приятелски кръг. Стараем се наистина много добре. От 2012 Българско национално радио, с чието тук варненска офис сме, ние е медиен партньор и така осъществява доста добра реклама. Сега Кати Вангелова е другата, която участва тук, но аз докато си дам малко 5 минути с почини, да я извикам след малко, от алманашите гледаха много автори. В смисъл хора, които никога не ги бяха чули, почнаха да стават известни, така това е целта. Когато имам по 50-60 имена в една книга, те хората като прочитат, като я вземат да прочитат себе си, прочитат и останалите. Звездите от небесния балкон размърдали се бяха като кошер в оная нощ, която не дойде и твоя шар колия се обърка. Бях дръпнал раздивото резе, том застар се заспаха като мръкна, а мракът беше да го режеш нож. И би погълнал жадно всяко чудо и виното ги... Вече мисля, че 3-та година участвам в Алманах проза. Тази година реших да участвам с един разказ. Аз моите разкази ги наричам приказки, защото пътувам се в времето назад и се казва Любовта на Дързалас. Може би знаете, че Дързалас е бил богът на Варна. По тези земи са живели гети и крубизи. И историята на нашия град датира 6-7 хиляди години преди Христа. И искат повече хора
да научат, да си припомнят колко древен е нашия град и колко хубава и красива история има. И също се опитвам да вмъквам някои послания, не откривам топлата вода, но си мисля, че някои неща, ако си ги повтаряме повече, поне мъничко да станат реалност, това ще бъде много добре, да имаме един позитивен и по-добър свят. Золото копит ночами не спи, а не все то золото, и сверкает оно из зими, а не все то золото, и сверкает оно из зими. На театр позолотой покрыть, а можно коврами с полу стелить. Оно вдохновение для представления. Разве возможно за деньги убить? Но вдохновение для представления. Разве возможно за деньги убить? Да не глупо писать по воде. Труд дорогой познается в тебе. И примечательно, то замечательно, что без любви нету жизни нигде. И примечательно, что без любви нету жизни нигде. Чистое сердце в дорогу готов, древняя мудрость годится и вновь. Они покупаются, не покупаются, доброе имя, талант, любовь. Они покупаются, не покупаются, доброе имя, талант, любовь. Милена от Ловеча във Варна ми беше голяма изненада, че присъства тази вечер. Много се радвам, че аз много, защото обичам да го слушам. Сега, докато стигнем до книгите, искам да кажа за един проект, който направихме. Чувам ли се? Да, чувам се. Както знаете, в България издаването на български автор е много сложен проблем. За тези, които не успяват да се намерят лесно финансиране, направихме на българска земя нещо, което в щатите работи отдавна добре. Там е известно като краудфандинг сайтове или сайтове за взаимно подпомагане. Идеята е, най-казвам кратко на български, възможно да се продадеш книгата на зелено. Сайта се казва Мечта за книга, Dreambook.bg. Това там е корицата на моя бъдещ роман. Също този роман е написан. И в момента така се продава, тъй като хората в залата вече питаха кой как става. Нашата идеята е, всъщност там на сайта всичко е описано, нашата идеята е, вие изпращате романа, публикуваме го там, подготвяме ви клипови работи и започвате да агитирате хората, да я продавате. И в един момент, като съберете определена сума, която стига за издаване вече, се издава. Които се интересуват, могат да прочитат на това. Моя бъдещ роман, тъй като обещах да го представя тук, се говори за самотата. Сега малко ми е сложно, след като ме гледате един час като издател как говоря, да повярвате за останалите работи, затова ще прочета едно стихотворение от последната ми стихосбирка, което също... Звездите спят в звездния си дом, а слънцето го няма на небето. Безлични хора блъскат се в мен. С приятелите се разминах мрак. Показа една авторка, предполагам чуете гледате какво, после го там. Другите пари, дето дойдоха от различни конкурси, отидаха в семейния бюджет, обаче книгата, която издадахте, преобърна живота ми и започнах да се интересувам с художна литература. Тя както не беше участвала в конкурси, печели при нас, в резултат на което печели още 20 на конкурса. И в
момента не е дясната ръка в Пловдив. Там направихме доста силно. Тук сме разположили много книги, които печелята на различни конкурси. Аз печели прословутия конкурс по стъпката на лятото от 2013. Да. Също и други нататък, така че ще говорим преди да стигнем до най-хубавата поезия за една проза. Авторът спечели конкурс. Какво сърце бе, забравя, че съм юрист. Той има един така, тук те взима хора, които са чели разказите, но той има един така леко хумористичен стил, където уж се усмихваш, в един момент се озъбваш. Въпреки, че книгата така тръгва леко и приятно за един любител детектив във Велико Търново студент, става все по-сериозно до там, че накрая просто сложихме надпис 14 години, въпреки че вероятно тази аудитория най-голямо удоволствие ще я купи. Разправя се така най-накратко съдържанието на книгата, авторът ще каже повече. 6-годишната дъщеря на най-богатия човек в Велико Търново изчезва. Една година я търсят всички, и полиция, и Европол, и Интерпол, и какво ли не, включително хиляди наети детективи, никой не открива нищо. Един приятел накарва всъщност главният герой в книгата, който се казва Калоян също. Между другото, автор много обича да пише от собствено име и през всичките книги и разкази, които четем, се чудим къде свършва истината, къде започва реалността. И той нали прави нормалния номер да казва, тук аз съм си го измислил, това е да какво си. Краща той намира какво се е случило. Но книгата не е това, тя не е криминална книга. Това е книга за, как сме сложили заглавието, обикновеното зло. Това зло, което е около нас, и това зло, което е вътре в нас. В процеса на самото намиране автора усеща много неща в себе си. Усеща, че в един момент стига до етапа, който той решава дали някои хора трябва да живеят или не. За това се говори всъщност основно. В кой момент ние можем да си присвоим ролята на Господ. Но искам да му дам думата на него. Той така да свикне да говори пред публика, тъй като утре ще говори пред родната си публика в Добрич. Там се говори още по-трудно. Добър вечер. Добър вечер. Името ми е Калян Захариев. За първи път имам представяне пред публика, така че се извинявам за грешки и запъвания. Не всеки ден правя такова нещо. Както каза господин Богданов, аз съм юрист и имам удоволствието към настоящия момент да съм юрист-консулт на една малка община в област Добрич, казва се Генерал Тошево. Може би някои от вас са я посещавали. Можем да се похвалим предимно с земеделски земи и с нищо повече. Въобще има своя чар в общината. Имах удоволствие да следвам 5 години право в Велико Търново. Един прекрасен град. Ако някой от вас мисли да следва някъде, горещо препоръчвам Великотърновския университет. Прекрасен университет, прекрасен град. Там се случиха много неща, повечето от които скучни. Междувременно успях да завърша, и то успешно. И през тези 5 години написах доста неща, повечето от тях не се гордея особено, защото бяха по-скоро опити за творчество, отколкото реално творчество. Тогава написах и започнах всъщност да пиша и този роман. И се надявам, че за 5 години написах точно 3 страници от него. И както с повечето проекти, този, който пише, знае, че започва 10 неща и завършва обикновено 1, най-много 2. Така се получава, поне в прозата. Не знам как и с поезия, там не се проявявам кой знае колко успешно, но всъщност въобще не се проявявам там. Тогава написах 3 страници и просто го оставих. Имам една папка недовършени работи в моя компютър.
в която в момента има към 30 проекта, които в общи линии събират прах. И този файл също събираше прах близо 5 години, може би. И когато се случи този конкурс, в който аз участвах с 3 мои разказа, и трите бяха изненадващо, харесани, приятна изненада. И господин Богданов ме уведоми, че съм спечелил първо място и ще бъде издаден съответно мой роман като първа награда. Проблемът е, че аз се извявам предимно в областта на фентазито. Много обичам да пиша фентази, обожавам да чета фентази и близо 5-6 години съм на тази вълна и за сега съм написал към 6 фентази романа, един от който е издаден в електронна форма. Другите, за съжаление, все още очакват своят миг. Надявам се скоро този миг да дойде и за тях. Но господин Богданов ме уведоми, че в плота на фондация Буквите фентазито към настоящия момент не намира място и ме помоли да напиша нещо друго, което е в по-традиционна форма, по-традиционен стил. И от фентази вълна се наложи да намина на нещо друго. Така много неочаквано, голям шок, но почнах да пиша едно нещо, спрях го, почнах да пиша второ нещо, спрях го, след това отворих папка недовършени и намерих този проект. 3 страници беше, сумарно. И първоначалната ми идея като сюжет беше съвсем различна, много по-различна. Обаче проблемът е, че през тези години, в които проектът стоеше, забравих какъв е сюжета. Имах само тези 3 странички и някаква приблизителна идея какво се случва. И се наложи да измисля чисто нов сюжет от самото начало. Първоначалният сюжет също беше мрачен. Пак ставаше въпрос за любител-детектив, но всъщност не си спомням точно какво беше, с каква идея тогава го започнах. Бях млад и глупав, ще кажа свое оправдание. И започнах го и го завърших за може би 6 или 7 месеца, което е нормална скорост, прилична скорост. Романът стана... Първоначалният вариант на романа беше добър, но губеше се нещо. Когато аз го представих на господин Богданов за оценка, той заедно със своите колеги ми върнаха едни прекрасни рецензии, които действително бяха и в моя насока, както аз първоначално бях планирал да го направя, но така не се получи. И се получи нещо доста мрачно, доста неприятно като история, като събитие. Основната тема в романа е насилието. И не кое да е насилие, насилието на деца. И то сексуалното насилие над деца. Знам, че темата не е особено забавна, не е особено красива, няма пеперутки, няма усмивки, няма розови картинки. Предполагам, че тази история е най-близко до действителността. Такива неща се случват всеки ден около нас. Достатъчно да разтворим вестниците или да пуснем новините, за да гледаме. Истината е, че точно заради тези гадости аз спрях да гледам телевизия от близо. Следващия конкурс, това го решихме още в Пловдив, като там, тъй като имаше много автори участници в Алманаха, които не знаеха как се представят по публика. Следващия конкурс, който ще направим е точно писане на представяне на автор, тъй като това е много голям проблем. Хората на словото могат да пишат добре, обаче като станат пред микрофона не знаят какво да говорят. Така че да благодарим за Калоян Захариев за участието и ще помоля, докато това Милена се подготви, още една песен, така да разчупим малко ситуацията. В канаве, погоди, не рви.
ваше благородие, госпожа Победа, значит, моя песенка до конца не спета. Первый станьте черти, так весело крови, несет мне смерти, повезет в любви. Первый станьте черти, так весело крови. Эх, не везет мне смерти, повезет. Вече официално. Добра вечер на всички присъстващи. С някои от вас успях вече да се видя, да разменя прегръдка, да си кажа по една добра дума. Изключително съм признателна за вашето присъствие тази вечер. Предвид, че има и концерт, доста интересен в фестивалния комплекс. Много се радвам и вълнувам, че съм в свои води в Радио Варна, където 2-3 пъти седмично имам удоволствие да присъствам на прекрасни премиери и интересни събития, които обогатяват културния календар на страната ни и на морската столица. Ще простите вълнението ми, но тъй като съм и майка и работеща жена, днес ми се наложи така да се мултиплицира на няколко места, но тъй като това е едно обичано от мен място и сред вас виждам много познати лица, които ме зареждат с добра енергия, предполагам, че ще се получи едно добро представяне. Изключително се радвам, че сред присъстващите, освен мои близки и хора, почитатели на художественото слово, има и изявени поети, като госпожа Елка Няколова, Радостина Драгоева, Руми Пенчева, Иван Ставрев, виждам Дончо Дончев от Каспичан, Лидия Ковачева, много хора, извинявам се, че не мога да изброя всички, но съм изключително признателна за отзивчивостта, сърдечността. Благодаря за тази хубава награда на издателство Буквите и на господин Богданов, както и на Милен Тотев за прекрасната прелюдия към моето представяне. Сега ще ви прочета това, което съм подготвила. Не знам, ще ми е между другото по-удобно, седейки, ако позволява. За да не сме като на партийно събрание. Няколко думи да кажа първо за книжката, тъй като не всички са имали възможността да я прочетат или да я погледнат. Книгата се роди в един много повратен за мен момент, през който преживявах така един емоционален, един душевен катарзис. И вероятно, ако не беше този конкурс, в който участвах и тази награда, може би нямаше да добия смелост, по-скоро решителност да събера точно тези произведения, които са един затворен цикъл, една затворена страница в моя живот. Но ето, че явно е дошъл момента и е трябвало да бъдат издадени. Беше действително голяма дилема с намирането на подходяща корица и с рисунки, с акварели за циклите, тъй като моят приятел Радослав Коцев беше предоставен на друга поетеса, абсолютно идентичните избрани от нея свои акварели. Но макар и тривиален образа на лодките, които виждате на корицата, те са дело на италиански акварелист, който е председател на Италианската асоциация на художниците. Образът много добре импонира на това, което съм вложила като съдържание. Какво друго да спомена? Редактори на книгата са изявените поети и писатели Нели Господинова, нейният артистичен псевдоним, както и Валентин Чернев. Като крайен резултат, мисля, че се получи една добра книжка и ще си позволя да ползвам израза на един мой близък приятел и духовен гуру, Венци Василев,
изключително талантлив поет, който ми бе написал, че с издаването на първата книжка е станал вече литературно суетен и дава заявка и обещание, че следващата ще е по-добра, което е вече факт. И му предстои дори трета книга, която очаквам търпеливо и съм виждала сега само в работна фаза. Споменавам това, защото той също има съществена роля в подбора на стихотворенията, независимо, че не го пише като автор в книгата. Така че и аз се обещавам на вас, че следващата книга ще бъде на друго ниво, по-прецизна като визия, като съдържание. И споменавайки Венци, нека да прочета нещо от самото от негово стихотворение. Пиратски флаг, забит в море от суши. У мен са необятите събрани, но чудя се защо са ми. Венцислав Василев и коментар на Мина Кръстева. Понякога и аз задавам този въпрос. Гордо сме превзели двата полюса. Скриптерът потропва до нозете ни. Питаме, просторите защо ли са, щом ни стигат земните селения? Гърлото на времето захвърляме, образи и дни набързо сметени, пориви за щастие, опърлени, спомени от пътя, извървения. И така, осъдени на чакане, в мъртвото вълнение на страстите, гоним се с желанията дракони, в плен държим наивните си устреми. Имаме си за пътеводители сенки на съзвездия изгаснали. Дългите борби са ни възпитани, да сме всеугодни и изкуствени, но сърбят под клепките ни люспите, щипе от напразното ни взиране. Търсим се в минутите пропуснати, губим се в безликото бълнуване и сами отново сме притиснати от безброй сюжети режисирани. В нямата тъга будуват пристани, някога натам ще отпътуваме. Този отказ е избран и от издателя и от Нели за цитат на гърба на книжката. Аз наистина се надявам, че с времето съм успяла да преодолея много от младежките си забежки в поезията, защото писането наистина е отговорност. Дали съм се справила, ще прецените вие. Съвсем схематично, тъй като не обичам обстойните рецензии, искам да прочета част от кореспонденцията ми с редактора Валентин Чернев, който казва: радвам се, че съм редактор именно на втората ти книга, защото дебютът по същество е само заявка, обещание за бъдещето. Обещание, което може да се изпълни, но може да остане и неизпълнено. А втората книга е натоварена с големи очаквания и с трудни задачи. Тя трябва да стане доказателство, че заявката е изпълнена. Според Светлозар Игов, втората книга е лишена от рецензията на изненадата, съществува и типологически аспект на изпитанието. Втора книга. Ако тя е изработена в сходна на първичната книга поетика, рискува да бъде възприета като повторение. Радикално различна, може и да не се хареса, защото е друга. Но аз съм убеден в качествата на твоята втора книга. Работата с твоите стихове ми носи удоволствие. Вече споделих с теб убеждението си, че си много талантлив творец с вградено песено чувство за ритъм. Излишното хвърчене е от възрастта. Всъщност аз нищо не зная за теб и съм ти благодарен, че споделяш нещичко. И още веднъж, не бъди послушна, защитавай яростно своите виждания. Спора се ражда истината. Хайде леко перо и широки небеса. Много беше приятно това общуване и с Валю и с Нели, тъй като открих по-голяма дълбочина и красотата на тяхната поезия и проза, тъй като са изключително ерудирани личности. Нели познавам по-бегло, предимно като автор на разкази, както и като редактор на други поети, но нямам представа какъв е стила на работата й. Тя ми помогна изказът ми да стане по-овладян, по-естетичен и по-мелодичен. Затова за нея символично има един подарък с пожелание, макар да не присъства тук, с пожелание да я спорна работата и все по-интересни и успешни автори да я канят като редактор. Но тъй като шефът си е шеф, и понеже в София не успях да му благодаря,
На него му подарявам големият молив, с пожелание да му излизат винаги сметките и да подписва все по-интересни и успешни договори на прекрасни творби, издържани. Така, малко глътка вода, ако ми позволите. За мен наистина възприятието на обикновения читател, който не е обременен с професионално отношение към литературата, е по-важно, защото той реагира спонтанно и без неуместен патос и сложнословни анализи. Затова ще ви прочета няколко думички от Иван Анастасов. Той е музикант, който бе на премиерата ми в София и по много емоционален начин изпълни две емблематични песни на Елвис и на Хулио Иглесиас. Иван казва, само секунда, по пътя в метрото четох твои стихотворения и всеки от стиховете ти беше по-хубав от следващия. Римата и ритъма, смислите и лириката. Вече имаш нови фенове. Родителите ми, те са възхитени от теб и от твоята поезия. Четох им твоите стихотворения, метаморфози, жена, солени акварели, осиновяване на възможност и всичко им хареса. Кристиян Симеонов, който също ме изненада на премиерата в София, също композитор-музикант, ми написал така много лаконично и много сгряващо, много обичам да чета импресиите ти. Ти си една уютка. Аз съм много щастлива за всички мили думи, които чух от хората, които не присъстват тук, но изпратиха своите благопожелания и така приятелска подкрепа. Наистина съм им много признателна. Само секунда. И да не пропусна да благодаря на Милен Тотев за артистичното изпълнение. Аз се радвам, че за пореден път мога да го видя и да го слушам на живо. Преди 5 години той бе гост на едно от изданията Поетично кафене, които инициирах и организирах известно време. Вечерта бе посветена на Венета Мандева, Мадоната в джинси, която остави неизменен светъл отпечатък в сърцето на морската столица и на почитателите на словото. Много се радвам, че Милен откликна на поканата ми да изпълни някои от любимите и на нас, и на нея песни и символично да отбележим този повод 10 години, откакто тя ни напусна физически. Признателна съм за уроците и по човеколюбие, не само по поезия, които ни направиха едни достойни възпитаници на поетична литературна школа Прибой и до сега поддържаме прекрасни отношения с някои от хората, деца, бих казала, защото ние тогава бяхме деца, които идваха на заниманията, включително и Радостина Драгова, която сега е в залата. Заговаряйки за Милен, с който тази неделя имахме имен ден, заедно с много от вас, а преди това и почетахме паметта на нашите близки, сред които бе и Венета, аз бих искала да си позволя едно не толкова лирично, но много така спонтанно истинско откровение, че за мен действително тази година беше много тежка, тъй като загубих прекрасния си дядо, както и обичан мой приятел, поета Сергей Сергеев, който присъстваше на всички наши премиери с дружески шарж и с който представихме постановката Вещицата по Чехов. И поетичните ни души се въплътиха в актьорски образи. Затова изказвам почит към хората, които не са сред нас и вярвам, че в името на техния принос, път и покой сме отговорни да бъдем по-чисти, по-светли и по-мъдри, както спомена и Руми за това, което е написала в романа си. Но без излишен драматизъм и въпреки болката, единственият верен път е да се научим да приемаме това, което се случва, защото това е целта на живота и ако ги няма сълзите, няма какво да ни пречисти. Един мой близък приятел казва, че всяка раздяла идва, за да отвори пространство за нещо по-фино, по-светло и по-добро. И това не е форма на култивиран оптимизъм, а един спонтанен повик на душата, която призовава. Ела, когато всички са заминали. Изтича се нощта през филтър ситен. Ела, за да останеш, но завинаги. Къде си бил? Аз няма да попитам. Разсърдено се гонят сред неистини и хвърлят се в притихнала постеля.
онези съкровенни чувствомислия, които ни събират и разделят. Но ти ела, не вярвай в многоточия, превръщащи очите в колебания, че достъпът към моя свят безсрочен е и имам застраховка за страдания. Ела, когато всички са заминали и глътката несбъднатост присяда. Ръцете ми за теб не са изстинали. И химн е любовта, а не балада. Опитвам се да ви пусна една песен, която преди време Краси и Гери направиха по този текст. Краси и Гери са много симпатична млада двойка от Пловдив, кумци на Гого и Ева от Тоника и са носители на редица награди в музикални фестивали, включително и във Варна. Не знам каква е възможността да тръгна, може би Иван ще погледне. Но добре, ще изчакам. Но сбъдвайки този купнеж за споделеност след драматични обрати, лутания, късмет или по силата на висша воля, едно женско сърце започва блажено да пулсира, опитомило думите и намерило пристан в мигове като този. Неделно те придърпвам върху себе си. Усмихнато те вплитам след съни нежнощения. А ти се взираш в слънчевите зайчета, които неусетно са се вмъкнали през тънките завеси на деня и топло осветяват раменете ми. Примирам от изящното на пръстите, рисуващи по мене петолиния, а тръпките, разбягали се ноти, с устните превръщащ светомузика, която с пролет мислите гримира. Отпивам те с изкрящо наслаждение, въздъхвам те с разтапящо примирие, възкачвам бавно сенчестите хълмове, пулсиращият мъх по тях потъвам. Завиваш ме със сладостно безвремие и ме засищаш с миг великолепие. Заплиташ портокалови цветчета в игривата уханност на косите ми, пречистваща вълшебност, възторжена покорност. Начало, чийто край е удивителна. Немея от неказани след думия по знамето на гордостта извезени, най-силен в своята мъжка уязвимост. Неделно те придърпвам върху себе си. Избрах това стихотворение, тъй като е любимо доколкото разбрах, на Иван Богданов, както и на Лидия, която така ми е споделяла това. Но знаете, че както всяка магия, времето на действие в един момент изтича и понякога неразбраната женска същност в стремежа си за цялостност и хармонично общуване провокира послания като това. Висящо желание. Душата ми е прилеп. Само нощем наглежда този свят като приятел. Понякога с нездържан дъх разрошва на облачната дрямка самотата, а тя, платила сетната си лихва, разпуска се. Красива и лукава, блажено задоволство се усмихва, с нопче светлина го осветява. Душата ми е прилеп. Само денем се връща по голямата си кожа. И ехото лови на пулса земен, инфарктен, непонятен и тревожен, пробрисва се над призрачните бездни с човешка суета и смях престорен, изгушва плахо в опит да изчезне от крясъка на своята умора. Без сянката на спомените прашни, безлюдната си гостна. Душата ми е прилеп и те плаша, а искам с нея пак да те докосна. Така се опитва да си внуши самодостатъчност и да оправдае изборите си женската душа и да осъзнае колко пъти, може би повече на себе си е казвала. Отричахте, опарена от опити, но може би сърцето се привърза към светлите нюанси на живота ти. Сега в картини призрачни замръзвам. На нежността цвечето е загинало и суха клонка дланите ни дращи. Какво, че имах с теб, прашинка минало, щом никога не стана настояще.
Не срещаха случайните ни вечери на изгревите, ласката свенлива. Отдавихме се в думите изречени, сломихме се след дълга съпротива. Повярвах в близостта ти. Ще ме съдиш ли? Днес погледът ти няма ме отпраща. Какво, че виждах в тебе? Късче бъдеще, щом никога не стана настояще. Това стихотворение е по мото на Добри Жотев "Бъди ми настояще". Действително, че удряйки се в стени на отчуждение и гордост, душата търси да се съхрани, да намери макар и временна оттеха, ненадейни завои към забранени отсечки. И често тази игра на бягства и привличане, вероятно генетично заложена в нас от хилядолетия, продължава и през годините и понякога жертвите не агонизират, а триумфират. Но движенията на махалото са безмилостни и всичко захранено с емоция се връща обратно. Но така е в човешката диалектика. Същото е човешката любов, която понякога граничи с отдаденост до мазохизъм. И по тази тема ще ви прочета едно наивно стихотворение. Ще разберете какво имам предвид. Ще преболи. Не е за първи път. Ще превалят сезони и години. И пак жените в теб ще се кълнат, а с мене любовта ще се размине. Но зная, ще се сбъдне твоя блян, да имаш тишината и простора. Навярно ще привикнеш чужда длан, да снема твоята болка и умора. И не, че и тревоги ще приспиш, тъй както в мен броите пробуди. Един и същ, но кой да обвиниш, че истини се раждат след заблуди. Хармонията щях да разруша и дадах шанс на друг да търси начин. Сега е светло в твоята душа. Достойната жена до тебе крачи. Тя муза е с характер, благ и свят. Не ще те предаде или напусне. По скулите й струйки ще блестят, а по врата ти гланцът ми за усни. Но крадените мигове, знаете, че се плащат с неизбежни лихви и тогава човек си казва: моретата изпих до дъно, сега е само глад и суша. Наръпвам в хоризонта, чака реалността да го преглътне. Привет и с Богом, ще отмина. Извинявайте. Привет и с Богом, ще отмина след толкова мечти безпътни и в утешителната сянка на късна мъдрост ще се сгуша. Нима моряшкият ти възел не мога да преодолея, когато клепките изпръхнат и спрат стихиите без време. Изхвърлих картите зад борда, днес няма кой да ме наеме. И нека пътеводна бъде смълчаната звезда над Кея. Плочният контур на мрака непредпазливо ще се спусна и тупна в шепите на някой, дочакал пулсът ми да чуе. Почти невидимо потрепвам, оттихна в мен стремежът буен. Или съм кротък и безимен, от предани ръце превърсан. Не ме е страх от нови бури. Животът вече ме преведе до долната земя и гледах в зениците й разширени. Не ти се случи, за добро е, изтри следите си от мене. Богат е само който може да бъде безнадежно беден. Благодаря ви. Наистина, само необвързаността ни с нещо или някой дава свобода да прелетим над човешките си слабости и да прозрем, че има едни светулчици, които независимо от нас ще продължат да пренасят тази неопетнената светлина през пролуките на времепространството. Това, че ги има, е нашата най-красива земна утеха. Затова искам да прочета нещо по мото на Виньо Иванов. Пред бъдно се казва: успокоявате ме, синове, огледала две мои. По повод това, че, както повечето от вас знаят, съм майка на двама сина. Не докоснали още със сърца устремени онзи изгрев над хълма, равнодушен
и стръмен. Все по-ясно усещам как вървите пред мене, как пулсирате живо в мисълта, в кръвта ми. Зная колко свещен е всеки дъх на гърдите, пълен с мъдрост космична и калория вяра. Наблюдавам блаженство как предутринно спите. Младостта си припомням кратък звън на китара. После трябва на пръсти да се вдигна отново, за да видя очите ви, 2-3 преспи над моите. Няма как да поискам днес гнездото орлово, да сваля в низините и да кажа: постойте. Щом крилете са здрави, ще последват целта си, но усмивка на нежност върху устните спира. Някой ден синовете своя дом ще потърсят. Любовта ще им бъде най-добрата квартира. И сълзите неволни, блясък фин ще са само от безкрайното слънце на вселенското цяло, на вселенската сцена. И нощта ще възкръсне чула тихото мамо и перце ще се спусне на дланта уморена. Благодаря. Бих искала да поканя моя малък син, който има съвсем други заложби, но така ненадейно тази година ме изненада за рождения си ден, написвайки ми нещо много символично, лично и романтично, което ще се радвам да прочете, ако има желание. Така малко да ви разведя, да си взема дъх и въздух. Заглавието се казва Тих дъждец. Тих дъждец се сипе от небето и ми се иска да кажа браво на детето. Тя е толкова хубава, колкото Барби, макар и без Кен. Тя е моя лебед в душата и е изкряща като ръсата. Най-прекрасната на целия свят и един уникален човек чудноват. Честит рожден ден и че пожелавам да се до роднините си и до мен. С обичаем. Аз съм наистина много щастлива майка и въпреки повратностите в живота, това за мен е наистина най-голямото благословение и вече мечтата ми е да имам внуци, радост, която вероятно мнозина от вас са изпитали. И преди да приключа с финалното стихотворение, да завършим вечерта, която се надявам, че е била вълнуваща за вас, искам да погледнете встрани на столовете си, където на произволен принцип сме оставили няколко малки бележчици. Трябва да са 3. Може би Радостина ще помогне. Една мъничка изненада към вас. Не знам. Аха. Вали, виждам, че намери, сякаш. Той ли? Да. Да. Нека който е намерил да заповяда. Сладко, ето ти почти позна. Това са едни Рафаел бомбонки, едно камъче, което се нарисувало с пожелание ти винаги щастливо, споделено и сладко в живота. На Руми, тъй като спомена за хората, които ни светят и отвъд, а тя е преносител на една много красива светлина, една същичка с пожелание да е винаги просторно и светло в живота. Ето и за вас, заповядайте. Това е така един символичен жест с неблагодарност за това, че сте тук и наистина с пожелание да пребъдне най-доброто, най-красивото, най-светлото, което е заложено в нас. С годините наистина идва едно усещане, че небесният ни път е по-близък от земния и разбира се дълговечен. Светът се събира до една кондензирана точка от преживени емоции, битки с вятър, в които чуваме само, може би, собствения си зов за спасение. И по този повод ще ви прочета нещо, което съм написала, вероятно, в такъв момент на осъзнатост.
и зов за съхранение. Как искам да прегърна себе си и раните ми да изчезнат, да се изтрият всички белези, тързанията безполезни, горчилката с години сбирана да изтече до край безпаметно. Какво, че все съм неразбирана, сърцето ми, че не е каменно. Не ме интересува... Извинявайте. Душата ми, че не е вързана, а стрелната е в неизвестното. С други пътища съм свързана. Не ме интересува лесното. Не следвам дирята изтъркана от тръните боли, но свиквам. Какво, че ви изглеждам сбъркана и присмеха ви предизвиквам. Не мога сдържано, престорена да бъда, за да се харесвам. В небето пуснала съм корени. Не ме разпитвайте къде съм. Благодаря. Но в този момент съм тук с вас и въпреки нетрадиционния финал с прочит на стихотворение от първата ми книга озаглавена "Ванилено небе", се надявам да сте усетили разликата в стила ми на писане и като тематика, и като изказ. И ако бройките на тази книжка на 90% съм подарила, за настоящата нямам тази възможност, въпреки че с 20-та бройки, които получих, вече съм ги подарила на хората, които допринесаха за създаването на тази книга. Затова исках поне да имам жест към вас с тези символични подаръчета. Така че ако желаете, бихте могли да се обърнете към шефа, т.е. към издателя за книжки, както и прекрасните алманаси, събрали творчеството на много поети. Аз наистина благодаря за присъствието. Кадри от вечерта може да разгледате идните дни на страницата ми за поезия във Фейсбук, както и на страницата на издателство Буквите, също и в сайта ми, в който го има в контактната информация в книжката. Разбира се, и вие може да допълвате със свои впечатления и снимки. Аз, ако Милен няма против, ще помоля за финал, така ако, например, ви сте една песничка да изпълни. Да, и сега са тук да се възползваме максимално от теб и да завършим така с музика. Защото поезията е мелодия от знакови думи и ноти. Молитвата на Блато Коджава съдържа всичко, което можем да кажем за поезията и за живота. Молитвата на Блато Коджава, София, музика, че те ще върши добър в малка. Приема ли се? Така земля еще вернется, пока еще ярок свет. Господи, дай же ты каждому, чего у него нет. Умом дай голову, трусливому дай коня. Пока земля еще вертится, Господи, давай власть, дай рвущему все власти, нам властвоваться всласть, дай передышку щедрому, хоть до исхода дня. Каину дай раскаяние, и не забудь про меня. Я знаю, ты все умеешь, я верю в мудрость твою, как верит солдат убитый, что он проживает в раю, как верит каждое ухо, и кричат твоим
Боже, зеленоглазый мой, пока земля еще вертится, и это не странно самой, пока еще хватает времени огня. Аз не знам наистина какво ще композирате по своето житейско петолиние, но знам, че искам да ви подаря няколко ключови думи, защото, както преди малко казах, поезията е мелодия от знакови думи и ноти. Това са смелост, смисъл и смирение, за да виждате благословението, скрито във всяка болка и изпитание, прозрение, прозорливост, прозрачност, прошка, простор и пролет, като символ на възраждането и вдъхновението. За мен беше чест и ви благодаря. Която е книга на книгата. Тук може да споделите ваши впечатления или да напишете нещо, който желае. Ще бъде при мен. Благодаря. Някой няма да тръгне.
Тази втората е много по-философска.